Спортът започва от Декатлон. Защото е лесно да избереш. Независимо какво ще правиш. Или правите. Защото можеш да си по-близо до своята спортна страст. И всичко нужно за нея на достъпни цени. Защото създаваме, тестваме и подобряваме нашите продукти. Всеки ден. Защото вярваме, че Земята е нашето игрище. И за това играем на чисто. Мисията ни е да направим ползите и удоволствието от спорта достъпни за най-много хора. Открий спорта с Декатлон. Очакваме те в нашите магазини в цялата страна и онлайн.